Да губиш е навик, да печелиш също е навик. Един мъдър учител се разхождал в гората със своя ученик. Спрели до съвсем малко дръвче. Извади тази фиданка, казал учителят, сочейки с таблото, което тък му се било показало над земята. Младежът лесно успял да го изкорени с голи ръце. Сега извади тази. Учителят се обърнал към по-голяма фиданка с височина до коленете на момчето. То се напънало, положило известни усилия, но в крайна сметка изтръгнало дръвчето от корен. Сега тази, продължил мъдрецът и посочил с глава едно по-развито и глолисно дърво, високо колкото ученика. С голяма мъка, впрягайки цялото си тегло и сила, с помощта на пръчки и един камък, с който удряло упоритите корени, момчето най-сетне се справило с задачата. А сега, казал мъдрецът, искам от теб да изкорениш това дърво. Младежът проследил погледа на учителя си и видял му гъщ дъб толкова висок, че върхът едва се виждал. Имайки предвид какви усилия му коствало да изкорени много по-малкото дърво, момчето отвърнало. Съжалявам, не мога. Учителят възкликнал. Синко, ти току-що показва на практика колко силни ще бъдат навиците в твоя живот. Колкото по-стари са те, колкото повече растат, колкото по-дълбоко впиват корените си, толкова по-трудно ще бъде да се изкоренят. Някои могат да станат толкова големи и дълбоки, че да не искаш дори да опиташ. Поръчайте ефектът на надрупването още днес на raketaBooks.com. Станете член на клуб Ракета и се възползвайте от допълнителни отстъпки.